В момента пътната агенция извършва преглед на качеството на настилките на магистралите и на главните пътища у нас. Най-нуждаещите се от ремонт трасета ще бъдат приоритетно реконструирани. За да се повиши безопасността на пътищата, се предвижда и увеличение на гаранционните им срокове. То ще е средно с между 2 и 3 години. Работим по промяна в нормативната уредба, която касае гаранционните срокове за изпълнение на пътищата и магистралите, както за ново строителство, така и за ремонт и рехабилитация. Приоритет за правителството през 2019 година остава строителството на магистралите Хемус и Струма. На първо място ще продължим с изграждането на автомагистрала Хемус, която е безспорен приоритет на правителството. Прогнозите са строителството на отсечката от Ябланица до пътен възел Боаза да завърши предсрочно през есента на 2019 година. Върви строителството и на новата отсечка от пътен възел Белокопитово до пътен възел Буховци. Автомагистрала Струма. Агенция Пътна инфраструктура вече обяви обществените поръчки за строителство на участъка през Кресненското дефиле посока София. Едно голямо предизвикателство за строителния бранш. Трасе с тежък терен и едни от най-високите виадукти в България. През 2019 година се очаква напредък и по строителството на други важни пътни артерии. Скоростният път Видин-Ботевград, магистралите Русе-Велико Търново и Черно море, тунелът под Шипка. Общата стойност на тези проекти е над 3 милиарда лева. Междувременно новият транспортен министър пое ангажимент да оздрави българските държавни железници. Към настоящия момент българските държавни железници са един от основните основополагащи стълбове в българската икономика и бележат, смея да твърда, до тук лъкатушещо, от тук за напред своето сериозно еволюционно развитие. Новият транспортен министър валидира 4 марки, посветени на 130-та годишнина от създаването на българските държавни железници.